Здравейте, с новините по света и у нас. Измененията и допълненията в Кодекса за социално осигуряване, както и методиката за определяне на линията на бедност за страната, ще бъдат обсъдени в рамките на Националния съвет за тристранно сътрудничество днес. Ще бъде анализирана мярката 60 на 40, която бе разработена с цел подкрепа на работодателите в условията на кризата от COVID-19. В дневния ред на заседанието е и определянето на линията на бедност за до година. Предложението на правителството е тя да стане 369 лева. Спокойно премина 67-та вечер на антиправителствени протести в София. По традиция, протестът започна в 19 часа на площад Независимост. Организаторите от отровното трио заявиха, че няма да водят преговори с управляващите и няма да отстъпят от исканията си. Обявиха и датата на третия национален протест, който трябва да се проведе на 22 септември. И към данните за разпространението на коронавируса в страната, 27 са положителните проби за последното денонощие при направени 924 PCR теста. Според данните на единия информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 17 918. В болница са настанени 740 пациенти. Излекуваните са с 9 повече за денонощието. Битката с болестта са загубили още 3 души. А в световен мащаб рекордно увеличение на случаите на COVID-19 за денонощието. През последните 24 часа са регистрирани повече от 307 000 нови случая на коронавируса по данни на Световната здравна организация. Най-голямо е увеличението в Индия, Съединените щати и Бразилия. Израел обяви, че ще въведе втора национална карантина от петък. Тя ще продължи поне 3 седмици до края на празниците по случай еврейската нова година. Забраняват се събиранията на повече от 10 души на закрито и 20 на открито. Училищата затварят, както и търговските центрове, магазини, хотели, басейни и фитнеси. Ресторантите ще работят само с доставки. От днес влизат в сила по-строги ограничения и във Великобритания. Забраняват се събирания на повече от 6 души. Нарушителите ще бъдат глобявани с 100 паунда, а при второ неспазване на мерките глобата ще скача до 3200 паунда. У нас хиляди се стекоха на Кръстова гора за православния празник Въздвижение на Светия Животворящ Кръст Господен, който отбелязваме днес. Мястото привлича вярващите заради поверието, че там се пази частица от кръста, на който е разпънат Спасителя. Вярващите се молят за здраве и спасение, други благодарят за дар, който са получили в живота си. Хората нощуват под открито небе, имен ден празнуват Кръстю Кристиян Кръстина. И полезна информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. Движението по автомагистрала Хемус в участъка от 350-я до 375-я километър в посока Варна се осъществява в една лента заради частични ремонтни дейности на асфалтовата настилка. Карайте внимателно и между 144-я и 147-я километър от автомагистрала Струма. Там се извършва косене на трева и изрязване на храсти и в двете посоки. Тропическата буря Сали е край бреговете на Флорида, но се отдалечава. Скоростта на ветровете достига до 100 км в час. Най-голяма е опасността от наводнение и свлачища заради проливните дъждове. Щатът Луизиана обяви извънредно положение заради оформилата се в Атлантическия океан буря, която може да се превърне в ураган. У нас синоптиците предупреждават за риск от пожари, но повече сега от Ева Кикерезова. Здравей! Юля, здравей! Наистина е точно така. И то над по-голямата част от страната, може би единствено на места в Западна България, така няма толкова висок риск, колкото екстремален е над останалата част от страната, но след секунди ще разберете повече подробности. Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия.
Днес ще преобладава слънчево време с по-значителни времени увеличения на облачността над Южна България, но само на отделни места, главно в планините там ще превали. Ще духа до умерен североизточен вятър. Максималните температури ще останат без съществена промяна и ще са между 27 и 32 градуса, в София около 27. И днес има екстремално висока опасност от пожари вече в повече райони над цялата страна. Високите температури, сухото време и по-силният вятър спомагат за усложняване на ситуацията. По Черноморието ще е слънчево, а валежи почти не се очакват. Ще дух умерен вятър от североизток. Максималните температури ще са между 26 и 28 градуса. Температурата на морската вода е 25-27 градуса, а вълнението на морето на север ще е 3 бала, на юг 4. На слънчево време ще се радваме и в планините. По-значителни увеличения на облачността ще има в масивите в Южна България, но само на отделни места слабо ще превали. Температурите в курортите ще се понижат и ще са между 15 и 26 градуса. Ще бъде ветровито с умерен до силен вятър от североизток. Слънчево и по-топло за сезона остава времето над по-голямата част от Западна и Централна Европа. Най-горещо ще бъде във Франция и страните от Бенелюкс. Облачно и дъждовно ще е в Ирландия. Облачно с валежи от дъжд ще бъде и в по-голямата част от Северна Европа. И на Пиренейския полуостров облачността ще се увеличи. И на места в Испания ще превали краткотраен дъжд, придружен от гръмотевици. На Балканите температурите ще останат по-високи от средата на септември. На северната половина от полуострова ще бъде слънчево, на юг с временни увеличения на облачността, но почти без валежи. Ветровито ще бъде в югоизточните райони и на места в Егейско море. У нас през следващите дни ни очаква захлаждане. Във вторник и в сряда ще преобладава слънчево време, но в четвъртък облачността от запад ще се увеличи. В петък вече има вероятности за валежи. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви успешен ден!